Има и други начини, които аз в моята програма също ще ви покажа. Тапинг има, което тапваме по меридианите. Не знам някой дали това дали предполагам, че сте го пробвали, но е много силен метод също за работа. Има и други дишания, които могат да се правят, които са много силна практика е дишането. Тя е много стара, практиката е от хилядолетия, за как да се овладеят емоциите с дишане. Това също го правим. И понеже през годините всички тези практики аз съм ги учила за себе си, прилагала съм ги, видяла съм успеха и слава Богу, нямам много бръчки на моите 63 години и мога да се похваля, че съм се запазила здрава, въпреки препятствията и нещата, които са ми се случили в живота. Те не са малко. И затова реших, че е полезно това да го предавам не просто на познати хора, а да мога да го дам и на други хора, да мога да след като съм обучена като коуч и водя коучинг и предавам моите познания и като актриса, актьорски на методи, които съм използвала много в живота си,